Отказът на Габриел от номинацията и за премьер ще бъде гласувана утре на извънредно заседание на Народното събрание. Сесията е един, с единствена точка е свикана от председателя Росен Желясков. Тази сутрин Габриел внесе заявление в парламента с отказа си за поста министър-председател. След това заместник-председателя на парламентарната група на ГЕРБ СДС Теменушка Петкова пък е внесла предложение, с което предлага на Народното събрание да реши, че мандатът за образуване на правителство с кандидат премиер Мария Габриел приключва неуспешно. Заседанието е насрочено за 10 часа.